Hello! Здравейте, аз съм Ади. Здравейте, аз съм Ади, а оттатъка едно друго бебче, не нито едно друго бебче спи, така че говорим тихо. Но съм сигурна, че сте слушали песента. А с това видео връщаме лентата малко назад, за да видите как се случиха нещата преди крайния резултат. Виждате Алекс, която е готова и е супер красива. Вау! Както винаги. Благодарение на Ани, която гримира Влади. И изобщо предстои един страхотен, пълноценен и щастлив ден за всички нас, защото след малко отиваме към студиото, където започват снимките. Мими, какво правиш? Оправям си косата. Защо си оправиш косата? За да съм красива. А какво ще се случва днес, за да бъдеш красива? Ще снимаме новия клип. Ето ни трите, както сте свикнали да ни виждате. Вече съм готова и аз. И е ред на Мими да започне с грима. Миме, как си? Супер. За теб това е дебютна песен и първи клип, който ще снимаш. Как е настроението? Супер много се вълнувам, вече аз съм почти готова. Да, много си красива. Мерси. Да, сигурно Значи, е яко чувството. Супер много се радвам, че за първи път правим песен с момиче, като изключим песента за мама, която е с малката ни сестра Марчето. Това е първата ни песен с момиче певица, това е Михела и супер много се радвам, че именно тази песен я правим заедно, защото е много истинска, много любовна и въобще цялата енергия между нас е много... Просто е много, стана една магия, много вълшебство и да, много чиста. Както и сме казвали на интервюта и навсякъде, ние правим песни само с хора, които ги усетим и колаборациите винаги трябва да стават супер естествено. Да, с Михаил и момчето се получи точно така и да, предстои сега да снимаме клип, много се вълнуваме. Страхотни си. Благодаря. Още малко и тръгваме към студиото. Там са вече Шошката, момчето, Стефосника и Черто Биби, не е нормален Ю. Оставям горе момичета да се дооправят. Аз тръгвам към вкъщи, за да взема Владо и Нинчето. Така че следващата спирка е направо в студиото. Виждаме се, чуваме се. Айде. Айде. Ние малко закъсняваме. И Влади ще ни убие вече, но с дете винаги е много сложно да си на време. А Владо ми се кара, че снимаме. Какво да правя, нали? Затова съм тук да снимам. Аз не съм обаче за това. Ето ни в бекстейдж стаята, тук се преобличаме. Може да видите нашите Destiny Child. Hello from us. Не, той има сърце. И няма какво да се чудя. Кой идва? Ето го и тати, вижте го, ето го, това е тати и има много хубав свичър. И сме заедно с мама, тати и всичките ми каки и батковци и искам да прача много целувки на всички мои фенове. Какво беше ти кажи, правя го за нас. Ще извикам такси, защото няма място в колата ни. Трябва за нас. Правиш ли го и ти? Ако няма такси, ще се прибираш с ки. Навънка сняг вали, бура гърми. Едно си пия уиски тараре. Правиш ли го и ти? Искаш ли ме и ти? Защото има страшна буря в квартала ми. Прави го и ти. Искаш ли ме и ти?
на света. Нинка. Сега ще направим песен за Нина. Също това е целият повод да сме тук. Нинка. Първата и дебютна песен на Нина. Нинка, ти ще си първото бебе. Смесва Нини. Идете. Най-прекрасна малка на света. Нини се казва тя. Това не е какъв така да работи. Вие влизате с... В момента заснемаме мъжете и чакаме отвън. С малко ще влезем, защото се ни покътви супер яка песен. Няма как. Уху! Вие влизате такива, вие си знаете как да влезете. Супер, такива щастливи, доволни, вау, влизате, ръце. Аз с Нинито. Тук сме се отделили в една стаичка, малко на тихо и спокойно. Другите докато снимат, защото все пак не мога постоянно да ходя и да им се пречкам. Така че ние сме тук в една стая. Виждате, затрупана съм от хиляди дрехи, обувки, чанти и всякакви неща. Но така е, винаги на клип лудницата е пълна и се носят всевъзможни неща. Така влизаме. Там, където бях в началото, след втори ъгъл. Страни е тук, където Долу ги светна от тази страна. И да ги пусна към тях фронтално. Добре. Снимаш ли? Черен, той снима. Снима още, аз да пускам. Снима! Ти снимаш ли, бе? Черен, напиши хита, бе. Добре, окей. Само това. Така и да правим каквото си искаме. Ghost Rider. Влади къде е? Ghost Rider. Влади къде е? Ами, не знам. Влади! Сега предстои да заснеем и записване с микрофони и чакаме. Чакам вече час. Нини чака ли? Умръзна ли вече да чака? Умръзна ли Нини? Уникално е! Браво, мамо ми! Браво на моите шук. Усеща ритъма тя? Ритмични моите ритми. Чуваш ли? Тръгваме ли сте? Добре. Ами, казваш и аз тебе те чувам, така че казваш. Нека Мимито да идва да почва. Мими. Ще викнете ли Мими в другата стая? Тя пусти само песента да чуе. Само да махнем печките. Чувате ли оттам? Прави го за нас, правиш ли го и ти? Само те, искаш ли го и ти? И ти с мене бъди истината, без да ми да ме боли. Прави го за нас, правиш ли го и ти? Искам само те, искаш ли ме и ти? С теб съм истинска, и ти с мене бъди истината, без да ми да ме боли. Искам само теб, като малко дете. Прави го за нас, правиш ли го и ти? Искам само теб, искаш ли ме и ти? С теб съм истинска, ти с мене пазди. Писна ми да ме боли. Беби, ще запаля тайната. Там, А? малко към стената. Още. Само на си микрофона така. Аз съм Жак, нали господа, какво с тази? Некой си мисля, че съм мъко мига. Вашите 3 микрофона, момичета, също са пуснати. Да, бе. Да, бе, Нива чува. Прави го за нас, Тази и ти. Искам само теб,
Шоши, а на Мимито микрофона. Те продължават, но ние след малко тръгваме, защото Нинито трябва да си ляга, да се храни, да спи, знае на всички тези рутини навици, когато имаш дете. Много се надявам, че беше приятно да надникнете в нашия свят, в света на музиката и слушайте и гледайте яката музика.